България, когато отидохме за пръв път, се чувствахме много добре. Там ни приеха така, както ние сме, значи като българи, защото така сме. Кръвта не може да се смени. Бях в една група, която имаше само българи и наистина съм се чувствала много добре с тях. И сега и си говорим. И не знам какво да им кажа друго, освен да им благодаря, че се сещат и за нас все пак. И това за нас е било най-големия шанс. Мога да кажа, че имам много добре, много добри контакти и уважават ни за това, защото сме свикнали да работим по друг начин, нали? По, може би и по българския начин. година. Албания. Заедно с Енвер Ходжа, наскоро си е отишъл един от най-жестоките режими в света. Тирана се събужда от клаксоните на първите няколко десетки частни автомобила. Хората бързат, търсейки пътищата си в своето ново начало. Така започна нашата първа среща с Албания. До тогава знаехме само старите вицове за албанския реотан, който винаги загрявал най-бавно, и за това как плува албанската подводница. Оказа се, че ни свързва и още нещо. Тук, в района на Преспанското езеро, преди столетия е кипял бурен живот. След това, легендите разказват, голямо земетресение разрушава крепости и къщи, езерото поглъща крайбрежния град и районът опустява. Пустец. Така останало да се нарича селото, в което и до днес жителите му пият вода само от езерото. В края на миналия век френският историк Гюстав Шлюмберже посещава тия места и пише: още преди 986 година царската резиденция е по-насевер, сред самия център на Македония, в Преспа, странна и живописна планинска местност с две езера, с променлива височина на водите. Българската царска Преспа е отдавна изчезнала, но с нейното име продължава да се нарича по-голямото от двете езера и цялата близка околност. Сред това по-голямо кръгло езеро се извисява каменист и залесен остров, дълъг е 2,1 км с стръмни скалисти брегове, високи повече от 20 метра, които и до днес се наричат град или градище, което ще рече замък. Там, на това недостъпно и непревзимаемо място, се издигала царската крепост на великият Самуил. На юг от острова, на брега на малкото заливче Вратата, още се забелязват развалините на 4 черкви и на други строежи. Недалеч от там, върху едно второ островче с също такива стръмни брегове, мали град, се виждат други развалини на черкви. Това са последните спомени от таинствения цар Самуил. Сум от ово село, шо живем, туа Пустец. Уш от првите времена и дур до денешниот ден, овие села ни шо и гледаме туа, секогаш ми имано вака, многу сиромашни вака, иако многу работаат со мажи, со жени, но неме добри услови за живот така како што требат. Разделяме се с Преспанското езеро и района на Корча. Продължаваме нагоре, към сърцето на албанските планини, към неизвестността, наречена Голо Бърдо. Типичен албански пейзаж.
с построените на най-невероятни места бункери. Печалната гордост на Енвер Ходжо от Албания. До 1988 година 3-милионното население с унизителна трудова повинност построява 700 000 бункера. Стотици тонове бетон плюс един месец годишен безплатен робски труд. Това е резултатът на абсурдното мислене в една още по-абсурдна система. Така е навсякъде в Албания. А тук, на Голо Бърдо, е било още по-тежко, защото хората предизвикват върху себе си гнева на деспотичния режим на Енвер Ходжа. В началото на 80-те години, тогавашният председател на президиума на Албанското събрание Хаджи Леши обявява цялото население на Голо Бърдо за врагове и предатели на Албания, защото са българи. От давно време съм се трудил, както ми кажеш, на моят татко, той бил некогаш на тия времена добър приятел на вашите комити и нещо друго, ще се викаш на тия времена. И пречакваше в къщата наша и той ми каже от тия исторически борби и животи за свобода. И аз не съм го забравил езикът и съм се учил само от майката. Литература никога не съм читал на времето от Енвер Ходжа. Някако скришно, откъм съм дошъл в Елбасан, ми дашъл някой от Македония едни литератури скришно. А нашите села, като гледате вие, в моето село се вика, ако прашваш на албанско, си чуеш, како се зовеш, како се викаш, той казваш българче, сборваме българче. Това е български язик. Моя майка умре, не знаеше един лав албански. Само български. Так е ми и тато. Не знаеше албанско, само бугарско. Я има 3 деца. Тие са мали. Едното е 12 годишно, другото е 10, другото 8. И тие знаят бугарско. И овде живиме в Елбасан, ама бугарско, но ми им го даваме за да зборят. На школа си учат албанско, ама дома ми збориме бугарско. Гвардара, млади момци седат и в средата млад войвода седи. Млад войвода Тодор Александро. Село Връбник, на 33 км източно от Корча, на самата албано-гръцка граница. 322 са жителите му, православни християни. Основен легален поминък, земеделие и животновътство. А иначе, почти всички мъже работят по 7-8 месеца в съседна Гърция. Естествено, нелегално. Просто минават от другата страна на билото. И сега още селото се гордее с двамата си опълченци, участвали в руско-турската война, и сражавали се на Шипка. Отец Паис, отец Паис и Хилендарски, към българи, епископ Софрония Врачански, Неофит Бозвели. Хайде, че го е. А може да ми кажеш едно стихотворение на Христо Ботев? Знаеш ли? Не. Я да видим. Не плачи, майко, не жали, ще стана аз хайдутин, хайдутин, майко, бутовник, та тебе клета оставам за първо чедо. За първо чедо, да. Но... Жифето, жифе, ние, що ми ме слаба и... Сватовите отиват при невестата да вземат в темната къща, по пътя пееме жифето жифе. Та, с тая песна отиваме като, как да ти кажа,
вземе невестата. Е, кога вземе невестата? Костандин Величков. Има после друга, това са писателите, българските писатели. Аз лично съм така много, много приятно изненадан, че ти говориш толкова чист български език, че аз просто забравям в определени моменти, че се намираме тук на албано-гръцката граница, а не в България. Откъде го научи така? Нали съм българинец. Ние сме българи, езика е еднаков. На това го помня, аз имаше българско училище до 12-та година. След това, когато стана Балканската война, нали, стана Балканската война, се отиде учител и такавото, нямаше. По едно време към 15-та или коя година, или 18-та година, французите беха това. Гърцко училище пусна това. Гърцко училище, и аз отидох четвърто деление на гърцко училище, до 1922 година. След това, незвея Албания, дойдоме това, това почна албанско училище. Тие гърците, нали от църквата пише на светитите по-гърцки. Ние станахме, не искаме да са гърски. Отиваме, Велик ден беше, отиваме нощя и развалихме иконите, там дето пише гърцки. Отидоме, разбрая долу, не арестува нас. Сите не арестува долу и там не изкара префекто наред, кажвате, та що направи. Едно-едно-две, не искаме ние гърцки, ако ни се дали на нашия майчин език, добре, ако не, казаха държават, нека не писа. И не освободи нас. Езика ми е майчиния език мене. Майчиния език така, разликата, удара от таковато, иначе ние български говорим това. През 1993 година дядо Колю ни посрещна на прага на къщата си в село Връбник. Като най-възрастен в семейството, като за най-скъпи гости, поля на всеки един от нас вода, за да изтрием преха от пътя и времето, а може би, за да се върнем отново тук. Сега не можа да ни посрещне, не можа да се изпълни и заветната му мечта – да види България, днешната България. В дома му, като ценна реликва, и сега се пазят любимите му книги. Той свой голгар сборове за българите. Велеше аз българин се, българин ти умра. Да подай ми момент, те ми капушка, я за Я съм учител. Биология и химия. Учител за вещове, за субстанцът. От
ранение. И аз съм много зарадвен, що денеска се погодува между братя наши да плачеме, а за какво можеме да поживиме пубо за отзоди, да се погодиме, да се стретиме, да видиме дюва, ще збориме инсуи. Како можеме да се поможиме, се места овде се зборят български. И мини от места да се български. Сакаш планине, сакаш села, сакаш полиня. Затова работа да се вид. Историева до се нема серовен убо. Откъде сме мие? Чиви сме? Кой му да не поможит? Кой му да не доберит? Кунке да се опулиме? Како го да се добериме? Зато има чев да се ви това работа. Преспа. При всяко идване тук ни обхваща едно особено чувство. Чувство, подобно на усета, който имаш, когато вървиш по улиците на Стария Пловдив, когато палиш свещ в търновските църкви, когато гледаш изгрева на слънцето над Мелник. Магнетизмът на времето. Магнетизмът на миналото. Особеното съпричастие на духа с местата, където частица и от днешната ни кръв се вълнува с кръвта на предците ни. Където човек по някакъв вълнуващ начин събира в едно минало и настояще, а може би и бъдеще. Да, това е мястото на Самуил. Тук някъде е бил родовият му замък, а руините от тази малка крепост на остров Малиград са връзката ни с него. Всички ние, които сме пътували из Албания, а сме пътували, разбира се, като българи в търсене на български следи, българско присъствие, на наши сънародници, всички ние някакси мислим за всичко това като за някаква тайна, за нещо скрито. А всички ние, ако погледнем в перспективата на едно хилядолетие, а дори защо хилядолетие, след като присъствието е много по по-дълбоко в историята, трябва да си кажем следното. Всъщност българите, това, което са нашите предшественици, са обитавали целия Балкански полуостров и това е било съвсем естествено. Както разбира се, има и албанско присъствие не само там, където е днес Албания. Всъщност тези две основни етнически общности, към тях разбира се трябва да се добавят и другите балканци, цялата тази смес, цялата тази сложна конвергенция са били в едни много сложни движения. Някъде са осядали, тези осядания са били трайни, те са се изразили в културни ареали, които са се създавали. Те са се изразили в това, че някъде селищата и до ден днешен са си там, където са създадени преди много-много векове. Другаде са се изразявали в преселения, в заселвания в отделни махани, махали и разбира се всички тези сложни процеси на асимилация там, където е доминирала съответната вече формираща се и като национална общност в по-късно времена. Тоест, знае се, ето, Селищев, разбира се, от всички тези изключителни изследвания, които ние имаме издадени през 1931 година, знае се колко много свидетелства за присъствие на българи има, особено в едната част на Албания, за българи в Албания, днешна Албания. Знае се, разбира се, и каква особена връзка има между македонските българи и тези българи, които са живеели в Албания. Но някакси ние не говорим за това, че всички тези присъствия, всички тези свидетелства са част от големите движения, от големите миграционни движения, които са съществували във всички възможни посоки на Балканския полуостров. Като се почне, разбира се, до всички тези движения на българи от днешна Македония към сегашна България, разбира се, също така миграции от Драч, от тези области, от Берат, от всички тези области, които днес са в Албания,
пак по посока на днешна България. И разбира се, обратните миграции, които са съществували още от времената на покръстването, от времената на Симеон, от времената на Иван Александър и на други големи български царе. Така че, когато ние говорим за присъствие тук и там, трябва да знаем, че това са свидетелства наистина за един вековен, много динамичен живот. Защо някак си ние, българите, пък бих казал и балканците въобще, не свикнем да мислим така, както мислят за себе си западноевропейците. Така както това е отразено, примерно, в техните рицарски епоси. Знаем, че едни франки, знаем, че едни лонгобарди имат присъствие из цяла Европа и това се учи при тях. Това е епос, това е културна история. Включително те имат присъствие и това присъствие е абсолютно стабилно за всеки, който е ходил, да кажем, на остров Родос, някъде там, дълбоко на юг. Те имат присъствие, разбира се, в Светите земи, в Ерусалим и прочее и прочее. Ето по същия начин ние трябва да мислим и за сегашното българско присъствие, и за сегашните българи. Те са свидетелство и за този вековен, много динамичен живот и на българите по целия Балкански полуостров. В многобройните войни през вековете между България и Византия този град заема особено място. В средата на 9 век княз Борис за първи път стига до постъпите му. През 904 година при преговорите за мир с Византия българите искат Драч и 30 крепости около него. Древният Епидамнус станал Дирахион през римско и византийско време. През 10 век е бил най-силната и стратегически важна крепост на Адриатическия бряг. Той бил една от двете крайни точки на прочутия път Вия Игнация. Построен върху висок, скалист полуостров и снабден с прекрасно за времето си пристанище, Драч, така го наричали славяните, десетилетия изпращал слънцето от пределите на българското царство. Византийските хронисти ни разказват интересния начин, по който България на Самуил губи Драч. Историята е с много поуки. Ето я. При една обсада на Солун, Самуил убива градоначалника на крепостта Григорий и отвежда в плен сина му Ашот. Няколко години по-късно Скилица пише. Самуил пуснал на свобода своя пленник княз Ашот, сина на магистъра Григорий Тарунит, и го оженил за дъщеря си. Девойката била луда от любов към този млад, необикновено красив арменски благородник и заплашила, че ще се погуби, ако не я оженят за него. След като отпразнували сватбата, Самуил изпратил двамата младоженци в Драч на Адриатика и поверил на Ашот отбраната на тази крепост. Но още с пристигането си в новото свое местослужене и в съгласие с жена си, младия благородник избягал на един от корабите на имперската флота в Цариград. Василевсът Василий посрещнал с голямо внимание избягалата двойка. Арменският княз бил провъзгласен като баща си за магистър, а жена му, дъщерята на българския цар, въвели в сам придворна дама, наред с патрицианките, които били удостоени с правото да носят пояси. Така, владеният дълги години от българите Драч, отново станал византийски град. Уви, до нас не са достигнали други известия нито за Мирослава, Самуиловата дъщеря, нито за Ашот. Техният по-нататъчен живот изглежда изчезнал завинаги в мрака на историята. Столетия по-късно патриарх Евтимий пише, че през 1204 година славният Калоян, цар български, завладя от Византия цялата страна на запад, чак до Драч. И още нещо. Около 1280 година тук в Драч се ражда великият майстор-песнописец, вторият Йоан Дамаскин в музиката, ангелогласният Йоан Кокозел.
Една невероятна, една уникална икона. Виждате я. За първи път се снима с камера, за съжаление без осветление. За първи път може да се види извън малкия музей в Берат. Да, на иконата са изографисани светите братя Кирил и Методи, учениците им Климент, Наум, Сава, Горасти и Ангеларий. Всичките на фона на Бели град, днешния Берат. За жителите на този град и до сега се пее в популярната охридска песен за Биляна, която белела своето платно даровно и разговаряла с винарите белограждани. И днес града си заслужава старото име. И днес реката, течаща покрай него, се нарича Осом. Вижте какви осморки прави тук. Отсреща е величествената планина Томор, а горе на хълма впечатляващо запазената крепост със своите стени, кули и защитни съоръжения. Трябва да си представим българския ареал в неговата динамика като нещо наистина изключително широко, дори прекрачващо границите на Балканския полуостров. И така и трябва да гледаме на тези наши сънародници, които са останали в Албания, живеят в Албания, които в съседните села са били албанизирани, но някои от тях са останали с чист говор, с чисто българско самосъзнание, дали те са християни тук и там, или са мюсюлмани, или са, както казваме, помаци в отделни области, особено в по-високите планински области. Това в перспективата на това хилядолетно присъствие, на тази хилядолетна близост между албанци и българи, това движение, просто трябва да ни отвори едно въображение за много-много назад в историята. Тоест трябва да ги гледаме тези хора не като случайно попаднали, да задаваме въпроса как така те са попаднали, какво правят там. Ами това правят, свидетелстват именно за хилядолетното ни сложно общуване, защото в последна сметка всички ние, които сме ходили в град Берат, си спомняме колко се учудихме, когато в църквата музей на Онуфри разбрахме, че неговия син Никола всъщност е зографисвал тези абсолютно прекрасни стенописи, които познавам инак и които са известни, разбира се, че са направени от Никола, който е син на някакъв Онуфри. Но друга, когато видиш църквата на Онуфри и когато си спомниш за Арбанаси, и когато тогава и самата връзка между Берат, между тези части на Албания, между тези области, където имало, разбира се, също българско присъствие, и Арбанаси, и въобще всички тези митове за албанците, някакви албански хора, за някакви хора дошли арнаути от там и прочее. Всичко това става много логично, всичко това става много естествено, както, разбира се, много логично тогава звучат и всякакви топоними, свързани с арнаути и прочее, в днешна, сегашна България, защото знаем, че това най-често са си българи, които просто са се преселили от албанските днешни предели. 2000-та година. Програмата и акта за основаването на Дружество Просперитет Голобърдо са регистрирани от съда в Тирана и то съществува напълно законно. Основните задачи на Дружеството са да събира и организира в състава си населението от района на Голобърдо като етно население с език, традиции и обичаи общи с българския народ. Да допринася за укрепване на всестранните връзки между албанския и българския народ, бидейки свързващ мост на приятелство и солидарност. Да се работи за даване конкретна възможност на населението на Голобърдо за икономически, духовен, културен и образователен напредък. Да се поддържат тесни контакти между жителите на района на Голобърдо и българския народ. Да работи за изучаването и образоването членовете на дружеството в Република България, за лечение в български болници, почивка в туристически и балнеоложки центрове в България. Да пази, развива и проучва българския език, обичаи, традиции на народа от този район. Аз се казвам Мирала. В момента уча в България, пети курс.
медицина, виш медицински институт в Плевен. Тези са моите роднини, както и виждате. Тя е баба ми, тя е леля ми. Чувствам се добре. Началото ми беше много трудно, честно казано. Исках да се върна. В първия момент, както пристигнах и му казвам на шофьора, искам да се върна. Не мога тук. И той само се смее, каза, чакай, тук ще се уредиш, няма проблем. Но аз имам и братовчетка, ме учи право в София. Тя била там 2-3 пъти преди да отиде да следва и каза, че е много хубаво, ще свикнеш, няма проблем. И така, аз имам много приятели в България и с тях направо се чувствам много добре. Имам приятели, най-добрата ми приятелка е от Бяла Слатина, българка е, което съм живяла 3 години и може да дойда в Албания, може да отида в някъде, но никога няма да я забравя, защото много ми помогнала за това, което направила за мен. Има моята група, които естествено много ми помогнали. Така че няма как да забравя тия приятели. Виляя, ове ще ти то кажа. Ама ти то кажа тебе и друго ме не мога кажа. Не го правам, а бъд. Види сега. Во Стебло е имано много планини. Планини. Имат буки. Буки. Имат буки? Буки. Ама и добни имат. И добни. Има добни. Мие сега, како велим оние, овие мишки, не велиме столпови? Столпови. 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 Стъбло. Столпови. Стъбло. Внутра. Сорце. Сорце. Стъбло. Када, како да има... Преардие. Како да има от ове место? Преардието е. Столп. Столп. Сорце от столпо. Стъбло. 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 Старо и тръби да е оригинали ове от Пазаров. От Пазаров треби да е. От Пазаров вели? Треби да е от Пазаров. Да ново и това му кишо вели? Навистина три пъта сме горени. И е касело. Е, сме горени, ама името не... Не остана не остана тут, бе. Името треби да е от Пазаров. Симбал си кутини. А да нима нещо лево? Степ, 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 лево. Деме на лево, на край лево. Лево. Лева страна. Лева страна. Шо му е да е ове нещо степ, степ? Шо му е да речим и ми е степ? На лево. На лево. Лево степ. Степ лево. И тука, и ове мојме добараме. Левица место. Место Левица. Место Левица. Левица да збееш Осојница. Осојница. Левица... Ама како Осојница, тама ме Осојница. Ова пес, да го гледаш. Осојница, она е... А убо, она... ми велиме зова. Ја фаштат многу досно сонце. Е, подосно ја фаштат ова. Сонце, да го гледаш. Левица. И е левица, много, и много. Ама кој ти дезе тоа не после грее. Грее тук сабајле... Да огледаш од намуни стебло. Да огледаш од намуни стебло, аки. И е в левица. Левица, напреди се. Грее сонце. И левица да влези во стебло? Е, лево. Степ. Степ? Остај го. Степ. Лево. И е лево тама. Казвам се Гентян Пируши, роден съм в град Елбасан. Иначе потеклото ми е от това село и от този район на Гола Бързо. Иначе съм студент в Софийския университет, четвърти курс, специално с права. От малък съм идвал често по тие покрайнини. И от баба ми и дядо ми съм научил нали, диалекта на старобългарски, де се говори в този район. Много ми е мъчно, като изма по тие села това днеска с вас. И мъчно ми става, като гледам как масово хората напускат
това място. И това не е хубаво. Никой, от време никой не се е грижил за този район. И няма и да се грижи в бъдещето. Така че ние се интересуваме, правим тия филми, че някой поне в България да знае, да разбере как живеят тия хора, в какви обстоятелства, какви са трудностите им и колкото може повече да ги помогне. Ние имаме много тук, нали, деца от тия села, които вече учат в България, по различни специалности. Някои от тях са завършили. И ние се надяваме в бъдеще да бъдем моста на отношенията между България и Албания. Скендер Дука, 50 годишен, роден в село Острене, Голобърдо. Един от най-търсените и добри архитекти на Тирана. Само за последните десетина години проектира и построява над 80 жилищни блока, къщи и хотели на територията на цяла Албания. Предоставя безвъзмездно помещение за офис на дружество Просперитет Голобърдо. Фирма се казва Голобърдо, како искаше баща ми, мой. Съм проектирал и строял много гради, хотели, блокови, традиционални къщи, туристически центри, станови и други. Се познав за програмата на Дружство Просперитет Голобърдо. Аз можем да дана мой помощ. Най-главната традиция в Голобърдо е строителството. Голоборските майстори построили цела Албания. Пред освобождение на Албания нашите майстори работали в цело Балкан. Значи и в България. Съм радостен, що пътувам на наша традиция. Имаме обектив за дружество, за достроиме туристически център в Стеблева, Кленя и Острени. В Тирана, в моя сграда, да направим един център, където нашите хора да пият кафе, да имат български ресторант, место, къде ќе се говори български и къде се пее български песми. Хаджи Пируши, роден в село Стеблево, Голобърдо. Живее и работи в Тирана. Неговата ерудиция, авторитет и обаяние го превръщат в естествения лидер, обединяващата личност, която решава с завидна последователност проблемите на дружеството. Понатаму мислиме и сме говорили на много моменти со хора од българската администрация за и другите министерства да почнат да помагат колко шо помагат Министерство на образование. А тия до сега не сме имали помощ на никой българска министерство и институции съде от Министерство на образование. На много среща си с премиера Симеон Сакскобургготски му казахме
са Министерство на транспорт, Министерство на туризъм. Може да пратят специалисти в нашите зони да гледат как се нещата, как се възможност България да влезе в нашите краища. Те е най-добре. Те е най-добре, може и хората да познават, че България обичат да помагват хората от нашите страни. И те имат много добри моменти. Там може да се отвиват туризъм. И имат много идеи за комуникация, телекомуникация, за ток. Може да инвестират, може и държавни фирми, може и частни фирми. И да спечелят, и да дават помощ на тази зона. Ще е много бедна зона. От 1993 година сам се завършили над 100 студенти от Елбасан, които една част, най-голямата част от тях са завършили и работят тук във всички институции. От университет, общината, има данъчните, има стоматологически кабинети, лекари и други. И са доволни от това, което са завършили в България, защото се интегрираха в живота тук в Албания, защото и дипломата, която получава в България, нали, от една година се признава от нашето министерство, свързана с една спогодба между двете министерства, образование и науките на България и Албания. Значи, от тази гледна точка, след вашите години ще има още по-интерес, нали, по-голям интерес за студенти, които ще кандидатстват в България. И тук искам да забелязам нещо за държавата на Република България, която трябва да се грижи по-много за тези студенти, за тези, които живеят тук, които говорят майчин език, български език. И ако ние прекратиме тая дейност, тия връзки с България, значи тази българска общност, към къде ще се обърне? Значи се асимилира езика, се асимилира семейството, нали? Това казвам не, че се асимилира семейството, че няма да продължава да живеят един с друг. А тук се прекратява езика и се загубва, нали, нашите мечти от дедовци, прадедовци, които ни казваха тогава, че какво можете да направите, само езика не загубвате. Казвам се Виолета Алтерзил. Родена съм в град Берат, обаче потеклото ми е от Голобърдо, защото родителите ми, баща ми и майка ми, са родени в Голобърдо, село Требищ. 1994 година съм започнала висшето образование в Софийски университет, поради това, че съм с български произход. Завърших психология в Софийския университет, факултета по философия. В 1999 година завърших си висшето си образование, също по психология, и след това се върнах тук в Албания, в град Елбасан, и сега в момента работя преподавател в университета Александър Джовани тук в Елбасан. Преподавам психология на развитието и психология на възпитанието. Тук, в този университет, не се учи специално психология по специалност, обаче другите специалности учат предмета по психология. Значи всичките специалности. И аз се настаних тук, приехаме много добре, защото нивото на образованието в Република България е в високо ниво. Казвам се Гентиана Хаджи Яхия. Завършила съм в София през 1998 година журналистическия факултет. Още продължавам докторантура. Съм трета година в същия факултет към катедрата на връзки с обществеността. Родена съм и живея в град Елбасан, Албания. Имам български корени. Моите родители са от село Тръбища в Голобърдо. Обаче живеем от 50 години живеем в Елбасан.
Сега съм асистент преподавател в университета на Елбасан, Александър Джовани, към катедра литература и журналистика. Току-що я открихме с опит на някои други катедри, където има голямо значение и катедрата на, на факултета по журналистика в София. Значи сега ползвам и случая да благодаря много на декана на този факултет, професор Тотка Монова и доцента Минка Златева. Също така, ако мога, и моя научен ръководител, професор Марко Семов. Тук са ни приели доста добре. Даже уважават българското образование. Ние сме три асистент преподаватели, които сме завършили в, в София и Благоевград. Мога да кажа, че имаме много добре, много добри контакти и уважават ни за това, защото сме свикнали да работим по друг начин, нали? По, може би и по българския начин. На българите, които са в България, искам да им кажа, че и тука има хора, които говорят на български. И ние, не знам за другите, аз говоря за себе си, се чувстваме като такива. Аз се чувствам като такава, нали? И искам да им, да им благодаря, защото аз в тези 6 години, които живях там, наистина се чувствах много, много добре. Много добре и затова ми липсват, моите приятели там. Аз бях в една група, в която имаше само българи, нали? Вие знаете, там има гърци, каквито ли не. Обаче аз бях в една група, която имаше само българи и наистина съм се чувствала много добре с тях. И сега и си говорим. И не знам какво да им кажа друго, освен да им благодаря, че се сещат и за нас все пак. И това за нас е било най-големия шанс. Особено аз за мен говоря, че това беше моя шанс в живота. Че аз заради това станах стоматолог. Нали? Мечтата, моята мечта, мечтата на моите родители. Иначе ако беше тук, нямаше да бъде така. Затова съм сигурна. И този шанс ми го даде България. И аз за никого и за нищо на света, нали, няма да, това, което го казвам днес, няма утре в други ден да кажа, че не, не е така. Винаги съм го казвала и в България. И тук ще го кажа, че аз, нали, една част от мен, защото една част е живяла тук, все пак, нали, се чувстваме. Обаче една част от мен е там. Българските държавници сме длъжни да се грижим за нашите сънародници в чужбина, за да могат те да запазят, да съхранят своето самосъзнание, да съхранят своята идентичност, своя бит, език, култура. И така както в много страни те са признати като малцинства, статут на малцинства и се ползват с всички права и имат, има едно отлично отношение към тях, както е, например, в Унгария, както е в Украина и на много други места. Не искаме това отношение към българите и този статут на малцинство да бъде признато навсякъде, където има компактни български маси. Едно такова място, такава държава, където има компактно българско население, е Албания. Преди 2 години имах възможност да посетя Албания на официално посещение и там повдигнах за първи път въпроса пред тогавашния президент господин Майдани, който за моя изненада реагира така доста остро на тази моя позиция и като така изобщо не пое диалога, но искам да подчертая, че сега в последно време нещата изглеждат по-различно. И настоящи министър-председател Фано Синано, който направи едно изявление специално пред Симеон Сакскобългарски, министър-председател на България, че е възможен един такъв диалог. Нали? Аз на своя ред повдигнах същия въпрос и пред президентът на Албания, на, също така пред председателя на албанския парламент, които вече имат едно по-различно виждане, много по-омекотено, склонни са за диалог и аз смятам, че ние сме длъжни да продължаваме да настояваме,
че трябва нашето малцинство там да бъде признато като такова, със статут на малцинство, съгласно всичките закони на Република Албания и всички международни актове, които важат за този случай. Когато ние бяхме в Пустец, никога няма да забравя това, когато отидохме на Малкия остров и открихме тази църква от 12 век, както твърдяха историците, които бяха с нас, и абсолютно запазените стенописи. И когато тази църква, ние видяхме как се родее с най-различни български, всъщност, културни феномени, които за нас са от най-висшите достижения на нашата култура, съвсем естествено ние ще знаем, че тя е там, естествено е да е там. Няма да я схващаме като някакво чудо, като внезапно възникнала, ако просто си припомним за всички тези движения, или пък когато в Драч, в Дурес, ние видяхме в старата, още римска, и крепос, и стадион, и колизеум, и прочие, когато видяхме там в тези ниши долу в подземията, малките параклищата, малките като павилиончета, като църкви, като параклищата, и когато видяхме техните доста наивни на част от тях стенописи, и когато си мислихме също за възможни български контакти и за възможно българско присъствие, знаем, че в Драч, разбира се, такова присъствие е имало, това също няма да ни звучи загадъчно и чуждо. Някакси ние трябва да се изпълним с едно интимно чувство към всички места от целия Балкански полуостров, където нашите пра-пра-пра-деди са присъствали, били са, те продължават да са там. Независимо дали има хора с българско самосъзнание, независимо дали има български топоними из цялото това балканско пространство, всички ние продължаваме да сме от този общ регион. Ние сме така всъщност сложно живяли, така сложно пътували, така сложно сме се местили, замествали, заселвали и така нататък, че днес в началото на 21 век някакси преодоляването на границите, за което говорим в европейската общност, дай Боже, не само ние българите, но и останалите всъщност етнически групи, национални общности, по-скоро да бъдем заедно в Европейския съюз, но някакси ние трябва много по-естествено целия Балкански полуостров да го мислим като едно цяло, благодарение на това сложно, миграционно, цивилизационно и прочие живеене. Ние сакаме България, сакаме Македония, сакаме свите и сакаме. Нема да имат поделба в Балкана. Ако имат поделба, јас сум добар и ти не чиниш, ова не е добрина, само ќе донеси рат војска. И ова е најдобро за страна моја, да сме браќа свите. Да одете вие, да идеме и мие, и све, да идете и да ојте. Зашо имат поубо, кога имат разбрање, договор со еден другиот, немат подобро. Морат леп да јаш два пота. Ама кога имаш договор, разбрање, и еднаш кадај си задоволен во животот. Ова е прв. Ова е интерес во свиот се. Не еден кажи јас сум јак, други кажи јас сум слаб, други кажи јас сум рамија. Не чини така. Не чини така за никого. За никого, зашо ние сме Балканот е народни наблизу. Кој понис, кој повисок малце, па тука сме. Балканци сме. А зашто да се тепаме не с други? Зашто да правиме борби, али да не го сакаме друго. Да споможиме те, шо имаме, да ојме, свите едно. Морат, некој понапред ќе оди. Зашо и кога е роден човеков од мајка, не е роден исто. Некој повисок, некој помал. Ама и да имат договор, разбрани. И ове ми интересират мене. Ви кажав, јас се викаваме, там изоскиот село Стебел. И сега, на прикрај, што да ви речам друго, не се да овјаре да идете и други редој. Да идете пак, да идете. Се, зашо и денјето и одењето теа морат да се зајачит многу комшилокот. Комшилокот, ако еш, ако идеш, ако не поедиш и не дојдиш, морат да се човеков како мечка на планина. Едно ще излезе и ти ќе се скријат пак. И зате одење и денје добрино. И ја морам да поздрава да ме проштаят, да не речат кој е овие што поздравит народ цел бугарски, целиот народ бугарски да го поздрава, а и ти државата и све што имам. А песми поче да
редет на радио телевизија, на радио, на радио Бугарија, е од старзамански песни, од кога пасил овчар од стоката, кој оделе в планина, како живеле народот порано. Ове ни интересират многу, не саде рок. А рок Бугарија малу, нас не интересират народни песни на многу. И ја се радвам многу со ними. Ча случа, ако ќе дојд сад од тога и ќе да ќе случа на радиото, и ми се прајат многу чест. Ове и сакат народ од страна наша, све. Ове се 20 и нешто села ваму, што многу сакат песмите бугарски. Имат многу лепо такво, да ти кажам, како да реча, те прајат за себе. За себе те прајат, со кавалот кога свирите. Е, како да си високо в нека планина и морат да имаш 5000 овци да ојш со ними. Е, дзвонците мора да шракаят. А, лично, лепа работа. Ја, олку мора да ви кажам, мора да имам лего во светот, па за Бугарија имам чест голям. И ќе идам некој во Бугарија, мора да идам.